Клай така си е паднал по сестра ми Лори, че става неловко. Сунки-мунки. Това е дистанционно, който падна в тоалетната. Ето това, което ми стори. Лицето ми се чувства странно. Престани! Аз също ти написах поема. Нарича се Луси. Тъмна коса, мрачна душа. Бързо се качва и в семейната кола. Веднага. Вижте каква рокля си купих от мола. Абсолютно уникална. О, боже! Вижте каква рокля си купих от мола! О, от кога имаме огледало в хола? Не съм ти никакво огледало. Аз съм върни роклята. Какво? Не, ти върни твоята! И аз си имам протокол, който гласи: не обичам да акам в гърне. Реша. Линкълн. Лени, защо просто не върнеш роклята? Лори веднъж каза, че в синьо изглеждаш бледа. Хей, какво? Добре, само се успокой. Лори, защо ти не върнеш роклята? Лени каза, че в тъфта приличаш на Лелен Рут. А това кой го иска? Моля, какво? Какво ще кажете? Една прегръдка? Вече се прегърнахме. Сдобрихме се. Но ако тя смята, че аз приличам на Леля Рут, изобщо не сме се сдобрили. Ти обиди тена ми! Това вече е непростимо! Най-после схвана. О, напълно! Повярвайте ми! Когато Лин каже, че иска чистачки, докато говори с Лиса, или Лана каже, че Лола хърка като дядо, няма да се меся. Какво си казала, спортистке? Значи хъркам. И как ме чуваш, след като не спираш да пръскаш на сън? Линкольнович Шумниковски! Аз съм един размиенин ученик. Името ти го няма в списъка. Това е списъкът за пазаруване. Значи фета сирене няма да дойде. Толкова исках да се запознаем. В мазето. Мазето! Да, в дъното, до изгорялата лампа, където умря змията на Лана. Какво правиш? Самохипноза! Може да се самоубедя, че виенският шницел има вкус на сладолет. И аз искам сладолет. Измисли си собствена система! Лиса, но какво става? Помолих да ме прехвърлят тук, защото влечката градина е пълна загуба на време. 2 момченца маймунки плюс 3 момиченца маймунки, колко прави? Да ги преброим. 1 маймунка, 2 маймунки, 3 маймунки, 4 маймунки. Свети Пицагоре, 5 са! Лиса, изглеждаш малко изнервена. Нека да поспим. Нямам време. Още малко и ще открия лекарство за стрептококов фарингит, иначе казано възпалено гърло на прост език. Метанът! Хванахте ли? Храна няма никаква питателна стойност и за това имам предложение. Бай, храна! Гледа директор Хагинс, повече няма да се повтори слър. Надявай се! Тъй като нашите харесват идеята ми, им правя едно и също всяка година. Тази готина чаша за кафе! Чаша за кафе ли? Мислих, че е прес-папие. Прес-папие ли? Прилича на поставка за моливи. Не е вярно. Определено е бюст на немския философ Емануел Кант. Дори не знам на какво прилича. Явно никой не знае какво е. Затова мама и татко хвърлят подаръците ти на тавана. Какво? Притвориш очи, прилича на Леля Шърли. Или на запален черен дроб. Толкова е жалък, че чак нямам желание да му се подигравам. Аз ви чувам! Знаем! Какво? Защо винаги четеш комикси по бело? Защото четенето на комикси облечен е неудобно и разсейващо. А ти знаеш колко обичам да ми е удобно. Сега чупка! Линкълн, ти ли си най-голямото магаре на света? Повтори го още веднъж! Харесва ли ти вкуса на кучешко Ако? Това е върха!